Един метод, който всеки един начинаещ може да приложи, за да изкарва пари от интернет. Може би звучи невъзможно, но дайте им само няколко минутки и ще ви обясня, че наистина е възможно. Единственото, което трябва да направите, за да изкарате първите си 100, 200, 300, 1000 или повече лева, е да комбинирате няколко уебсайта с няколко метода, да сте търпеливи и упорити и ще се получат нещата. Повярвайте ми. В днешното видео ще ви споделя един таен метод, който никой досега не ви е споделял. Или поне се надявам да не го е правил. Но преди да започнем, искам да ви кажа няколко неща. Ако наистина това видео ви е привлякло вниманието и искате да научите как и вие да го направите, ви препоръчвам да го изгледате това видео до край, защото в това видео обяснявам стъпка по стъпка как можете да го направите. Ако го изгледате до край, няма да изпуснете нищо, така че вие се решавайте. И другото нещо, което искам да ви кажа, е, че това отново не е метод за бързо забогатяване. Това просто е метод, с който можете да изкарвате допълнителни доходи, даже бих казал високи доходи, ако се занимавате наистина. Ако отделите нужното време и енергия, е напълно възможно да го направите. Надявам се на някой да му допадне идеята и да се заеме с тази работа. Пожелавам ви приятно гледане. Сайта, чрез който можете да генерирате допълнителни доходи, се казва VisMe. Него можете много лесно да го намерите в Google. Ето, излиза на първо място. И сега ще ви обясня, що за сайт е това, за тези, които не знаят. Кликваме на него. И ето, това е сайта. VisMe е платформа за създаване и сътрудничество на визуално съдържание, даваща възможност на всеки да създава професионално марково съдържание, независимо от техният дизайн. Ако трябва да ви го обясня по-елементарно, този сайт е същия като Canva. 100% знаете какво е Canva и в предишните ми видеа съм споменавал за този сайт. Както можете в Canva да създавате дизайни, лога, миниатюри за YouTube видеа, видеа, публикации, дизайни за тениски и така нататък. Същото можете да го направите и в VisMe. Това е съвсем същия сайт, но в този сайт има нещо по-специално, което може да се превърне в бизнес. Но за целта, разбира се, трябва да се регистрираме първо, което можете да го направите в рамките на няма една минута. Ето, сега ще го направим. За целта кликваме на Sign Up Free. Като кликнем на Sign Up Free, ни излиза ето тази страница. Ето тук можете да от Sign Up with Email and Password можете да си направите регистрация такава нормална, като си пишете името, там другите данни. Но има и по-лесен начин, можете да се регистрирате директно с Google или с Facebook. За по-лесно можете да кликнете на Sign Up with Google. Като кликнете на Sign Up with Google, сайтът ви отваря ето тази страница, в която трябва да изберете за какво искате да създавате съдържание. Значи това е много важно, защото ако цъкнете на Personal, тук можете да създавате съдържание само за лична употреба. Тоест, не можете да ги продавате дизайните, които сте ги създали. Ако кликнете на бизнес, тук можете да създавате дизайни и съответно да ги продавате. Примерно да направите един дизайн за тенис и можете свободно да я продавате. Кликваме на бизнес. После много ясно трябва да кликнем на Small Business, защото сме малък бизнес. И ето така изглежда, като се регистрирате. Това беше. Много лесно става. И следващата стъпка е да кликнем на Document. Да видим какво ни отваря. Може би вече сте си направили регистрация и може би вече работите с този сайт, но нищо, аз ще го покажа за тези, които са начинаещи и не знаят как се работи с този сайт. И така, като кликнахме на Documents, трябва да плъзнем тук малко надясно и да намерим eBooks. Кликваме на eBooks, след което тук ни излизат изготвени, т.е. готови корици на електронни книги. Ето тук има разни и да речеме, че сме си харесали ето тази корица. Кликваме на Edit след това. Ако искаме да използваме ето тази корица, да кликнем на видим какво ще... Да. Ето, от тук можете да добавите всякакви видове снимки, графики, можете да добавите абсолютно всичко, иконки, илюстрации и много-много други неща. Но тъй като сме в безплатната версия, ето, както виждате, тук пише премиум, не ни дава много опции,
но вие можете да си апгрейднете. Ето тук. Като цъкнем на апгрейд, ни отваря ето това прозорче. Ето тук пише Upgrade to Premium. И тук пише какво предлага, общо взето предлага много неща. Ето повече иконки, повече теми, не знам си какво. Високо качество. После, ако платите за тази програма, можете да ги продавате нещата, примерно електронните книги, без никакви проблеми. И ето тук са плановете. Значи ако платите само веднъж за една година, ви струва $29 на месец, което е $348. Звучи много, но сега ще ви обясня, че не е много. Ако пък решите всеки месец да си плащате, просто да не е годишно, нали, можете да плащате по $49 и да прекратите този план, когато си поискате. Иначе да, малко скъпичко изглежда, но ако плащате примерно $49 на месец, е, сега ще го сметнем. За $49 имате толкова много опции, толкова много неща можете да правите, че направо си е нищо. По принцип, ето сега ще ви покажа. Преди малко влезнахме на e-books, електронни книги, и съответно програмата ни изкарва вече предварително изготвена книга, електронна книга. Ето това ще е корицата. За съжаление не мога да добавям тук снимки, за да ви покажа. Или да, ето мога, но както виждате са някакви ограничени опции. Но ако си платите, имате толкова много опции, можете да добавяте каквито си искате снимки, можете тук от графикс да правите всякакви дизайни, иконки, графики, всичко което си искате. И най-важното е, че имате готова книга, ето със страниците. Можете едно по едно да ги обработвате тези страници. Ето тук примерно съдържание, тук снимка с текст, трета страница, четвърта страница пак. Някакви текстове и там други работи. Според мен е много яко. Аз до сега не бях виждал друга такава програма, с която можете да си направите една електронна книга толкова лесно. И така, има и естествено друг вариант, ако на вас не ви се занимава. Можете да си поръчате една електронна книга. Смисъл да наемете някой, който да ви направи книгата по ваш вкус. Вие ще им кажете каква книга точно искате, какво трябва да съдържа и така нататък. Те хората са писатели, ето тук в Fiverr. Можете да се намерите, да платите веднъж примерно 32 евро. Мисля, че не е толкова евтино. Този колега или тази колежка работи доста евтино, явно Индия или нещо. И 18 000 думи за 132 евро. Не си не много евтино, но трябва да се внимава естествено. Има само 14 отзива, тук е 4,8. Не знам дали ще е много качествена книгата. Трябва просто да се внимава, ако искате по-качествена и с повече думи, но мисля, че не ви трябват 45 000 думи. Това са супер много. 5-10 000 ще са достатъчно. Но все пак, 45 000 думи за 287 евро. Това звучи добре. Да разгледаме другите колеги. Ето примерно, тук има някакъв продавач, който е про вече. Има 17 отзива. За 663 евро... сигурно ще напише много яка книга, която ще е уникална. Ето тя, колежката, си е написала тук 2000 думи. За 2000 думи взима 663 евро и за 10 дена я получавате книгата. На мен ми се струва леко скъпо. Сега ще го сметна колко пари взима за една дума. Тази колежка наистина работи доста скъпо, защото 3 евро за 2000 думи, това са 33 цента за една дума, което е твърде много, това са луди пари. Трябва винаги да гледате, примерно, да взимат от 1 до 5 цента максимум за една дума. И за тези пари ще получите доста добра качествена книга. Затова гледайте да не се охарчат толкова много. Тя сигурно ще го направи качествено за тези пари, но все пак. Първо трябва да се тества и затова по-добре първо дайте по-малко пари за малко по-ниско качествена книга и се пробвайте. И след това, ако ви хареса и ако правите печалби, можете да си вземете и по-скъпа книга. Но за това е алтернативата с Висми.
тук можете фактически за $49 да си създадете толкова книги, колкото си искате. Ако работите усърдно, можете да си направите и 5 книги за един месец за $49 и да почнете да ги продавате в Amazon Kindle, примерно. Ако имате английски, искате да, на английски да си правите книги, можете там преспокойно да продавате. Там само си качвате книгата, слагате текстове, описания и Amazon Kindle се заема с останалата работа, с трафика, с продажбата и всичко друго. Вие с нищо не се занимавате. Развиете една такава Instagram страница. Изобщо не е толкова трудно, колкото изглежда. Това мога да ви го гарантирам. Просто ви трябва постоянство да споделяте стойностна информация. Това е много важно. Да имате много добра идея в една много добра ниша. И както ви казах, постоянно да поствате сторита, както в моя случай цитати. Сега, поради причината, че нямам толкова време, не мога да публикувам толкова често цитати. Но иначе, публикувах по 2 цитата на ден, което беше предостатъчно. И в началото, страницата растеше с по 1000 последователи на ден. Значи това е доста сериозна цифра. С почти 1000, не всеки ден, и до 700 максимум слизаха. Но 1000 последователи на ден имах почти гарантирано, даже 1200 ставаха. Та мисълта ми е, че с една такава страница можете да продавате преспокойно електронни книги за поезия, примерно. Защото, примерно, моите фенове, така да ги нарека, все ме молиха да пиша електронна книга. И както ви бяха споменал в първото ми видео в YouTube, че бях изкарал около 10 000 евро. И това бяха главно от реклами и тази книга. Но след това, добре, имаше продажби на книгата, но след това спрях да се занимавам с това нещо, защото преминахме през много трудни времена и просто нямаше как да не спра да се занимавам. Но наистина, това е уникална възможност за изкарване на пари от Instagram. Една и сега да минем към възможността, където не трябва нито да пишете книги, нито да знаете английски и така нататък. За целта ще напишем Resell Writes Weekly. Ето тук. И ето, на първо място ни излиза сайта. Като цъкнем на сайта, сайта изглежда много зле. По принцип, да видим. Кликваме на това. След това иска регистрация от нас. Тук ще изберете Free. Да ви е безплатно, за да не плащате на сайта. И след това трябва да се направите регистрация. Ето това е първата страница, която ви излиза след като се регистрирате. И сега, като цъкнете тук на Home, след това трябва да цъкнете на Free Member Downloads. След което ви излизат тук хиляди електронни книги, които можете да ги свалите напълно безплатно, да им направите една хубава корица и да ги продавате. Как става работата? Примерно, да речеме, тук има и доста стари книги, ето от 2007 до 2020, можете да си сваляте всякакви видове книги. Ето тук, примерно, на август 2015, ни излизат разни книги, които са базирани на изкарване на пари. Например, ето тук, избери своя бизнес, бизнес плана и така нататък. Примерно, ето тук, ако се интересувате от нишата за, примерно, печене на пари, онлайн или с физически бизнес, можете да си свалите, примерно, ето тази книга, бизнес плана. Сваляте я, промената е тази корица, тук, и можете да я продавате. И тук, ако решите, можете да ги разгледате всичките тези книги, които се предлагат за всичките тези години. Може да изберете по-старички, които вече са забравени сигурно. Единственото, което трябва да направите е маркетинга на книгата и една корица. Имате толкова много възможности за продаване. Можете да си създадете собствен уебсайт, там да ги продавате. Можете чрез Instagram, можете чрез Facebook реклами, можете с Amazon Kindle или други сайтове. Имате толкова много възможности. Според мен идеята е златна и се струва да я пробвам. И така, приятели, това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало това видео. Ако ви е харесало това видео, много ще се радвам, ако ударите по един лайк, ако се абонирате за канала ми и включите камбанката, за да не изпуснете нещо. Пожелавам ви много успех в вашите бизнес начинания. Чао и до скоро!